Айде слизай. Полека. Полека слизай. Браво. Браво! Браво, мамо. Браво! Браво, Назай. Полекичка. Не се избухвай сълзави. Браво. Браво! Чакай, че... Те, че бирички, че няма да ги пипаш. Айде сега обратно. Упси! Парзаля само, мамо. Той ти ни помагай. Тя може сама. Може сама. Какво? Падаш, падаш. Тя ще се слеси. Упси! Колко е бърза вече. Браво! Ти ба си изсъмиш злата, каза. Колко е бърза вече. Давай, мамо, давай. Давай, драпай. Браво! Драпай. Качвай се при тати. Иди ти при тати. Че са парзаля тук. Айде, мамо, давай. Тя трябва да се издърпа с ръка, да се набере. Точно така, мамо. Браво. Шкотва на ръка. Хей, роп! Ух, Зор. Зор дърпа дупито. Тя ми и ръцете. Ей са, хей, роп! Тати, сестра ми прави смешно. Падаш. Едно човек на ръка. Дупе. Браво на тебе, да. И браво и на татко, че браво и на тебе. Дай ръцичка. Иди при тати. Дай ръцичка. Иди при тати. О, тук е бърза, тя там са парзаля просто. Падаш. Падаш, мила. Падаш. Толкова много любов чак не искам. Не изглежда. Не така, мамо, с дупето. С дупето се слиза. С дупи, падаш. Не, така. Ако искаш да слезеш, ето заповядай, слизай. Сам да насочиш правилно. Как беше в началото, помниш? Не знам дали сме я снимали. Ало, на тази биричката и не пипай. Биричката си е драгчето. Ще ни закарат после, казай, че ни закарат. Не пипай биричката, мамо. Кари, айде да се лягаме, стига сме правили смешно. Казвай лека нощ на тати, стига си го обикаляла. Давай цунка на тати. Как се научи, че там не може и тук е по-широко и тук е по-тясно. По принцип и отделото много са плъзка. Лека нощ. Айде отиваме да спим. Чао. Точно така, мамо. Лека нощ. Айде. Тя ще играе още. Падаш. Падаш! Мале, ще спи другия път. Тумбичка. Другия път, тумбата. Къде е тумбичка? Тумбата къде е, мамо? Чакай да слезе сега. Не назад с дупито. Виж сега какво си пати. Погледни се. Виждаш ли? Виждаш ли какво пати си? Айде. Аха! Айде, стига ли го ти вече? Давай да лягам.